Hello Airsoft fans and friends. Today I'm going to show you my perspective of the biggest Airsoft event in Bulgaria, Viper. In the 8th edition of the event, we had participants from all over Bulgaria and from Greece, Romania, Croatia, Macedonia and Serbia. The game field is located in huge abandoned military airport, which is located in the city of Haskovo. Like every year, me and my team are playing in Balkan United Forces faction. Our main mission is to defeat HTS faction in their goal to return the dictatorship of their president Varo. We had information that there is a third peacekeeping faction, which main mission is to protect all the in-game civilians. Our first objective was to use the southern part of the game field and to secure few buildings which were located between our and the enemy base. Заплета се! Разгарете. Сигурен си, че там е? Степчо, от към нашите гледаме там. Да, контакт 12! Подавам го. Презареждам. Швед на всички, движете напред. Идвайте посока къде съм аз и Блейдър. Кик! Дай да изтегляме натам и ще ги флангнем. Добре. Изтеглите натам. Да, под дървото, Блейдър, точно пред тебе има едно дърво. Да, окей. Добре, Блейдъра го държи. Добре, затваряме сега. Там има един под. Тоест, ето това дърво.
от него на пътя. Хипотетично, ако не мина на там, ще имам фланг. Да! Това беше подхода. Пускай назад. Хванаха дефанзивни позиции. Ема не, те там хванаха буксата. Чакат ни на гюме. Не можем да направим пробив тук. То не мога да направим никакъв момент. Медикът ни е долу, Стефан, Блейдера. Ела да видим дали имаме някаква видимост от храстите. Уф. Швед на фил още един изваден, но двама се пускат навътре там, където свалиха шоти край. The enemy team managed to organize their defense really well, and it was almost impossible to penetrate through their lines. We returned in a base to regroup our forces, and we received a new mission from the HQ. Our new mission was to locate the village of the civilians and to secure it. Бяха вече. Дано да са наши. Не са наши. Сини каски. Айде. Заходим към селото. Там да ги взема. Това са ги яли хората. Да. О, бате, такива спомени имам от Чехия с Илайн. Как минаваме 4 човека през гората и те пуснаха едни прожектори и като пуснаха една картечница. Се отвятрали бойни яйца. Добре, мисълта ми е, че от 10 сутринта има нова такова демилитаризирана зона, което ще рече, че вътре мога и пусна само единствено разоръжение. Това е, ако имате някакви там преговори да водите. Отиваме да видим момчета тук как са всичко наред и да се погрижим за тях. Добре, в Ние момента, сме в който много сме... Да, ние с вашите камуфлажи по принцип супер добре се стиковаме още от вчера. С командира ви Ворбис поддържаме непрекъснато връзка. Верно ли? Да. Ние па не можем. Папи. Да, шок и паника, но да. Айде, може. Да се опада, ако искате да ми свържат. Добре, ако искате, заповядайте. Къде ще ги оставим? Трябва да ни гетне на това. Скоро сега вече цялото миналото не е. Това да имате. Махнали сме, защото не мисля от тази оръжията навънка. Освободени са, в смисъл да се знаете... In the village we found a few enemy soldiers, but the UN forces keep the situation under control. А вие гледате млади правилни черепа. Леко и си.
There are people waiting. Not our players. Enemies? Yeah. Down. How far? Обаче, шоти. Точно. И ние да почистим. И след това ние продължаваме по нашия път. Добре, тръгваме с буса. Да. Да. Така. The HQ contacted us in order to keep moving west, to locate the few buildings in the middle part of the airport and to secure them from enemy infantry. Чакам. Трябва да штурмуваме, така или иначе, така че има наши в края, които вече влизат, т.е. опитват се да влизат. Да, видяхме. Да. Айде. Какво ми даваш, като съм до тебе? Айде бе, брадари. Айде, дай. Давай. Къде са другите бе? Брадарите, айде! Брадарите, къде сте бе? Айде! Трябва да чистим сграда, пичове. Гледайте втория етаж. Добре, до момента е окей. Отзад няма къде да минем. Не съм сигурен, там нашия пичка. Тук трябва да влезем. Добре. Айде. Защото и ние сме на първи етаж и ние като видим на център край. Ние сме. Зад прозорец. Чакай, стой. Тук трябва да проверим. Добре, дайте да вземем позиция отзад. Айде! Не. Халето няма да ми стоите, няма смисъл. Напълно безмислено се бием. Но те какво правят? Пушват ли, или? Да, те са фанали двете страни и се стрелят по центъра. Да, бе, въпросът е дали пушват. Не. Техния беше това, техния го бих. We took defensive position, and then me and my friends just had some nice conversations, shoot few enemy soldiers, and just enjoy the moment. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that